Предстои темата за новата бизнес програма да се разисква на сесията на 15 декември. Въпреки искането на съветниците да се срещнат с експерти-финансисти от водното дружество, ВИК изпрати на заседанието на постоянната екокомисия инженер Красимира Манева, която беше категорична, че може да разяснява само техническата част. Така остана без отговор дори въпросът колко действително е предвиденото намаление на загубите от питейна вода, тъй като на двете страници има посочени две различни цифри. Евентуално тази цифра да е влязла в табличката, но сега не мога да ви кажа, защото не съм взела баланса общо. Да. Но не е като общи загуби, тъй като показателът е общи загуби, не е 53,5. Погрешно е влязла тази цифра.